Здравейте хора, съм Бил и днес ще покажа как да си... Не, просто ще чета коментарите ви, ако има такива, защото наскоро започнах канала си и ще гледам едно видео, което ще го намеря. Това е канала ми тук, качваме ни работи. Тук качваме ни работи. Тук съм гледал едни работи, клипчета и аз ще спра пауза и ще го напиша. И реших да направим трайното Love Challenge и ще чета ваши коментари, които вие сте ги пишали. Да, чакайте да сложа слушалките. Надявам се да сте ме чували, защото аз после ще видя видеото, дали е хубаво. И трайното Love Challenge с вода ще бъде, така че чакайте ме да си взема водата. Всъщност хора, без вода ще направя. И така, ето, влезам. И да пуснем някоя. Айде е това. И да видим дали ще се даем. Добре. Сега да е нещо. Може би да си се разгледали. Аз трябва... What are you doing? Аз трябва всяка ви да разбера как снимката да ме виждате. Oh no! Да. Видиш дали се справя. Аз съм си... Между другото съм си приготвила наказание. И... Какво да видим? Ако спечеля ще пия... Сок. А пак ако спечеля... Ще ядам това. Ще иде. Good job. Това не е смешно. Много смешно. Аз не се засмяне, това беше... Смътите. Тя пръдна във видеото. What are you doing? What's your name? И да. И ще се спечели награда. И да. Не се спечели. Да. Две думи за трайното Love Challenge. Изключително добра нещо и много малко искам. Ето, това просто ще гледа. И искам да намеря един трайното Love Challenge, който е много як. О, лагадо. You don't have a boyfriend. Тук... I do have my boyfriend. You don't have a boyfriend. Challenge. И някой път ще пробваме и е това. В другото видео да трайното Love Challenge или на което да е. Веднага, между другото, ако спечеля, ще получа соки и снимам още колкото искам видео. Трайното Love Challenge. И това ще бъде. Тази съм братски има. Още да бие смешно. Много.
лесно, да не се смешвате. Go. И да гледам цялото. И Nice, Ryan. I see. Oh, I didn't have a lot of this. No! No! добре. Знаете ли, че това мисля на 5 минути? Аз трябва да вратя тук тайното лапе, другото сигурно ще по-дълго. Просто да гледам минутите, като просто на 5 минута. Окей, още 5 минути. Добре, що така се решили така? Аха. Жалко. Аз това ще казах. Ако искате, знаете ли това? Да, вече била 5 минути. Мисля, че малко включвам, така че просто ще спира видеото. Вие ще кажете... чакайте, сега да ви чета коментарите, да. На всички видеа, ако има такива. Тук махаме това. Отивам в моят канал. И тук ще ви чета... Окей, това наскоро, така че никой не го е гледал. Да, никой. И това ще го тук GTA 4, тук GTA 3 да видим. Ще ви покажа как GTA 3. Чакайте. Има. GTA 3 безплатно то. Добре, това видеото. Това се казва ли не? Коментарите. Това са коментарите. Да видиш, ще покажа как сте. Чакай се да видим. GTA San Andreas. Нищо на GTA San Andreas. Да се глите. Да GTA 5D. Това е San Andreas. Колкото до утре. Къде какви? Със сигурност ще има някакви. Да. Ще видим някакви. Има. Ето. От Емилия Танасова първе ден. Преди един ден. За бета на играта на първо и вече просто я игра и много доволен. Благодаря ти. Окей. Добре. Ще отговоря. Тук трябва да отговоря. Коя е тази човек? Коя? Скажи да видя. Добре. GTA Vice City. Значи Vice City. Vice City е лесна работа да си изтеглиш. Тук аз го пиша да ви отговоря все пак. Ето. И тук вече просто да, това са коментарите. Чакай. Показване на всички. И чакайте, има още едно видео. Здравейте, аз съм Емил. Видео ми е най-старото. Благодаря. Много благодаря. Много за много ми помогна в тази игра и много ми харесва да играя, така че да
и там просто да правиш и други такива клипчета да ги качеш, да се проиготвяш и да качиш някакво прочетете повече. Добре, тук ще отговоря, че няма проблеми. Няма проблеми, ще ти прата, когато игра не ти стане. Отговорих и нека просто спира това видео, защото да.